вас, безсрамници? Баш, майсторе, ти ли си, бе? Леле, как ни изплаши. Ти пък откъде изникна? И ти ли? Не те е срам. Имаш мъж като планина. Баш, майсторе, моля ти се, мъже сме. Ти ли си мъж, бе, мухльо? Ако мислите, че така ще ви се размине, имате много здраве. Хващам ви за ушите и право там при него. И в милицията, и в ЦУМ. Рафаело? Баш, майсторе, добре, че ме подсети. При нас в ЦУМ пускат сервизи от ГДР-то и сифони от Унгария. Да ти запази ли? Ага. Айде, нема нужда. Защо? Много ти мерси. Искам да ти направя един подарък, знаеш ли? Толкова много неща научих от тебе в Унгария. Баш, майсторе, поне заради мен. И ти си кавалер? Ти беше по хладилниците, нали? Да, по хладилниците. Трябва ми един компресьор. За мраз 140. Готово, бе. В базата струват 112. Ще ти го дам за 100. Молим? Извинявай. И ще дойдеш да ми го монтираш. За тебе винаги, баш, майсторе. Да. Просто не знам какво да ви правя. Ама айде. От мене да мине. Компресьорът и в неделя ви искам и двамата тук. На свинефермата. Не разбирам. Ти свинефермер ли си станал? Станче, бе. Баш, майсторът станал свинефермер. Ще разберете. Утре по-стари дрежки и тука, точно в 8. Божичко, всичко съм очаквала от любовта, само не това.